Международният ден на грамотността. Вие смятате ли се за грамотен? Вижте, на 85 години съм. Колко съм грамотен, ден Господ знае вече. Имам образование, грамотен съм, но... А според вас... Не ме занимават вече тия проблеми, защото съм възрастен човек. А според вас, коя от тези думички, е написана правилно? Погледнете ги. И ако може да я произнесете. Може би последната. Акумулатор. Българите грамотни ли сме? Не всички. Не всички. Даже се увеличи простотията, отколкото грамотността. Благодаря. Набъдиха се много читатели, това много писатели, но няма читатели. Благодаря. Лек ден.